Е, да турим възглавничката на кръста бата и да се подготвим за състезанието. Прави се Ардаран. Не бе, пич, да не съм изгърлен, ти опис. Изтървах го, good burnout. Тотално го изтървах. Не бой си, аз на грейд, без да искам. Шибана закачалка. Нищо, готово, почваме, така. Къде имаш закачалка около теб? Млъкни бе. Не те интересува. Интересуваме. Нямам закачалка до мен. Як, че някой се преби тук. Уа, това как дрифти, човек! Това е не, отвратително за оффроуд. Напротив, добре си е. Ако не го пънеш твърде, много е добре. Еми, ако не го пънеш, аз го пъна и го усещам много зле. Аз затова никога не пъня на оффроуд камион. Просто няма смисъл. Така, а, не писа ми от този крен. Писна ми от тебе, бе! Махни се от лицето ми! Завинаги! Айде... Да не как викаш... да не, брат, гледай, сега няма направя нищо с това, бе, та гадорийка, само не имам я. Защо ти не си я карал веднъж? Един път не съм те виждал да го караш това. Стария си Ситроен. И аз не знам какво е. Мега, мега стария си Ситроен. Еми, добре за мен, значи. Не, не, бе, спри да ме даваш това. И по всеки месец не веднъж го получавам. И ми се спая, аз съм стара кола. Не, не, не. Това не е стара кола. Това е стара костенурка. Аз съм с него! Старата костенурка! Не съм с костенурка, говоря, че... че е бавно като костенурка. Влязох на хората, да, смивите! Да, иначе малко е прилича на костенурка, но не е костенурка. Някой е взел рокет самолета. Мотора. Рокет самолета. Млъкни! Ние е късметна пич. МК двойка. Знаеш колко ще ми се отрази добре да получа аз един реактивен самолет? Знаеш колко ще ми се отрази добре да ми беше дал някаква кола за оффроуд, а не това нещо, брат? Аз съм със SUV на оффроуд, така че... Завъртях се 100 пъти заради гадните му гуми. Поне не получи Ситроен. Та кола проблема е не е, че е бавна. Тя е адски бавна, но не се управлява. Олеле, utility truck! Защо? Добре, ти си GG, това състезание го отпиши. Не! Мале, пълите колко са напред? Никога! Искам победа! Искам топ 10 поне! Добре де, стига брат! Това не беше храст! Това си от природата! Гадна кола, брат! Гадна кола! Дай ми... Аре, как ще ми дадеш нергове? Спри! Аз това не е загрявачно състезание, на не си късай нервичките. Виж, искаш ли? Само бавни коли. Чакай. Брат, как да карам и да го извадя, бе? Ще го вадиш докато караш ли? Внимавай. Не е това! Ясно, че не е това. Друго искам да извадя. Айде де! Алфа, ужас, добре. Монстър е виж. Предлагам мога, ти бисквитка. Ох, не гледам. Не гледам, изчакай да си завърша състезанието, после си вади бисквитките. Бе, тесерак, окей. Завръщане... Ама ще ми трябва още 10 тесеракта, за да се завърна. На коя позиция си? 19-та. Охо! Това съм тесерак и всички са бавни пред мен. Всяки изпреварвам просто. Стромберг! Стромберг! Искам аз Стромберг, дай ми Стромберг! Айде! Точно преди финалната права съм с Стромберг. Финална права? Не, няма финални прави скоро. Какво говориш? Ами напротив, под 10 чекпоинта имам. Това го махаме отзад да не ми завира. То се обърна. На монстъра, любимата айде, кола. Айде! Наистина е много добра. А, ще научиш ти качествата на Стромберга, аз ти казвам. Мале, добре, първият е твърде напред. Ей, пука за първия, пука ми за десетия. Шафта, Иляна, мале. Иляна, бизвателен. Не! Ще ми вземеш слипстрима! Мизерник! Може, успя ли да му взема слипстрим? Еби, джиджи, трек съм. Какъв е то конспиративен, педерастически, политически Бисквита? Автомобил от миналия век? Бе, този път го направих перфект. Нема грешка като предния път. А, друг монстър до мен, но той да, е с инферно. Да, два монстъра са, единия е фейк, това си ти. Да, да. А, ей! Той не е истинския монстър, защото е на класически позиция, класи, бе, брат.
Играта трябва ми се реваншира за това. Нищо не ми пука. А, изписа перфект пред някой, what the fuck? Аре, де, защо само аз не взимам слипстрим като хората, другите са доста по-бърз густ от слипа. Ма те па изпуснаха завоя. Не, с богом, Стромберг. Здравей, скалка. Аз съм с прилична кола. И аз. Не, аз бърза му е прилична. Моята па е бърза за Уфолд. Е, намазал си. Каква ти е колата? Зион. Моля. Току-що каза, че заедно не е бърз. Да, не е. Ще те убия. Човек, не мога да вдигна и зон. Ай, най-бързата кола от купе класа. Еми да, ама тука няма как да използвам пълният потенциал. Ай, сега вече GB 200, GBG, къде си ти? Е, сега ще видиш. Сега ще изчезнеш, ела. Кажи къде си? Ай, сега ще видиш като те мина с 500. Ко караш? Нещо много бързо. Ами аз съм с 200 на завоя. Аз съм с 210 на завоя. Окей, не получих букук направата. Оле, аз получих букук направата. Добре, няма да ме видиш. Да мога да не те видя. Бате, защо? Пича, как ще влезе в... от другата страна, то май изпуска чекпоинти. А не, не ги изпуска. Не мога да взема и слип. Леле! Пича го изпусна. С богом, братле. Грешката направи. Слипстрима карам с 160. До мене се случи една брутална трагедия, човек. Той монстър ми дава слипстрим обаче. Монстър е, не дей ме, брато. Не им давам слипстрим, обичнено. Не ти. Другия монстър ми дава. Че, бъркаш ме така, като говориш монстъри. Кажи пипируда. Има два монстъра, пипируда. Или Влади, имам име. Знам да ли знаеш. Кой ти ползва името, бе? Владко, момче с Владко. Освен нашите и приятели, ама... Ако останам с вашите за малко повече време, тя ще ги науча да ти казват монстър. Мани, че баща ми нарочно, като излезе на някой път с тях и почна да... говори монстъра. Нарочно. Случайно някой да не го... да го чуе и да каже, а това монстър ли да дойде при нас? Брат! Ма камион ще ми даде направата, как няма го направиш? Ей, ядай се ти пучи поне бърза кола преди! Моля ти, млъкни направата съм с камион, май това си ти зад мене даже, а не някак Георгия. Джиджи, ама аз на най-дългата права получих камионът. И след завоя на всичкото отгоре няма... Да, е, гледай, сега... виждаш ме даже, сигурно. А, виждам те, да. Монстър е! Искаш ли? Бате, бегай, че ми унищожиха състезанието с едно получаване на камион. Къде е смяната? Няма смяна. Айде, няма да ме минеш. Да, но поне има смяна. Ахахахаха! Ааа, не! Не! Не, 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 ама... О, Арси! Браво на тебе! Честито! Брат, защо получавам такива бокуци? Как да спечеля? Не взех чекпоинта! Йес! Да изсъхнеш! Моби има една гадната помия. Значи, като е на високи скорости е бърза. Намалиш ли, не можеш да го контролираш. Арсито не получава слипстрим! Арсито не да, получава твърде, слипстрим! Да, ти не се броиш за кола. Ти не се броиш за кола, като слипстрим искаш, чао. Брат, получих 15 бълкука! Дай ми още един поле да се знае! Пирудеца за големия буклук, да. Монстър, аз ти май се борим сега с това, кой да получава по-лоши неща. Е, ти си бърз поне с това, аре, моля ти се. Да, на тясното. Е, да, на тясното. Кустофобично ми е малко, извинявай. Аз не виждам нищо от тебе, дебелак такъв, вземи от славни. Е, сега след малко, като дойде смяната, ще отслабна. Ай, тук сега ще видим. Да, ти взимаш чекпоинта отдалеч, от си дебел. Аре, получи буклук танк да получиш. А, добре, парая. Аз съм с тюфлек. Няма да играя, брат, защото някакъв ми пусна слипстрим преди завоя, влязах под клоните и спойлера беше толкова широк, че се удари. О, добре, добре, добре. Аз викам това някъде дръпна много рязко, че го изгубих чак. Не, брат, забих се като... Добре, добре, връщаме се в топ 10, дами и господа, много важен финален трансформ. Ще ми даваш ли нещо адекватно или ще ми даваш пара на най-тъпото място? И получих мотор! За... Това трябва да бъде... Два, може би топ 5. Аз довърши това. Оле, това ме мина като спрял. Ема има умните прави, брат! Няма от кой да взема слипстрим!
Аз съм с мотор! Карайте си, а това помия гелвата. Тъпите ви карти, гадни вате, сам го права до правата. Добре, вау, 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 вау. О, човек! Права до правата. Дай направо. Добре. На къде е пистата? Направо. Моля те, моля те, моля те. Къде се намираш? Направо. Шит! Шит! Така, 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 така. Това е много, много добре преди финала. Дали ще разстигнем първият? Много ли е добре? Чудесно ще е добре. Той може един трансформ обаче. Много добре. Айде, приятели, ела тука. Мале как завива, за да не ми даде сливстрима. Аз май съм твърде далеч. Първият с какво е с контендър? Кой го боли фара? Мене ме боли фара, мене. Загуби, загуби. Пича просто се беше притеснил. Така. Леле, даде ми го! Но май съм... Май няма да го мина преди финиша. Да, няма да мога да го мина. Той е на финиша вече. God damn, човек! Буквално можех да го спечеля. GG, втори. Човек. Аз имам трето, мисля, че проблема е, че съм твърде оверхайп на този момент. Трябва малко да се време за първо. По първо. Първо място, приятелю. Когато кажеш, че си първо... Между другото са три червени таксита в конвой, подредени много добре. Така. Айде да видим какво ще се случи. Миналото малко така, нещо... спи мозъка. С тези бокуци, които карах. Не мина да ми говориш за бокуци, които си карал. Нямаш право. Имам, имам. Айде, таксиджите, гониме да фанеме чужденеца, дето е дошъл на летището. Нали, да се избият, да му вземат парите. Ама вие трите червенки, гледай какво правихте напред, къде тръгнахте. Еми да, махаме се. Ама от вас. Нямаме ние слипстрим, вие сте се наредили перфектно за слип. Да, даваме си взаимно. Ние чак сега почнахме да се получаваме. Айде! Айде, пускай! Брат Вирго отново. Айде, добре дошъл в моят свят. Брикейт, добре, поне Брикейт. Може да е по-бърз от мен направо, не се притеснявай, аз съм болта на стрима. Дайте буст, дайте буст. Моля ви, не без завиване, само без завиване. Явно има завиване. Има камък, има камък. Мале, минах си. Да, аз тия камъни се притеснявам. Пате, не го видях този камък. Те защо? Са много малки три камъчета. Какво се ударих? Пак камък. Пате... Удари големия камък. Леле, още камъни вас. Леле, тока е се клад. Нямам думи. Брат, аз получих върху. Ще изям нещо! Аз бих изял тази кола, защото не става за друго. Магери, как бъгна? То ме телепортира! Okay. Брат, респауна ме да обратно. Ще не мога да ви да. И гледай точно за добре. 2 см ми даде това буклук. Аз съм в хипер слипстрим в момента. Да, ти. Супер, невероятно. Радвам се за тебе. Дай ми, не знам, Rocket Voltic, нещо. Добре. Влязахме в града. Оле, VIP, час съм на... Врум, врум, врум. Васко. Не ми викай Васко, защото че видиш ти като дойда. Монстър е в топ 3. Монстъра може да яде моите... Сърми. Да. Точно. Помогна ти да ако се не ми дава сетиш, сам... ще ти видях, че се замисли топ-ри... нещо. Първи, а не втори, а първи... Искам то... виджилант, искам виджилант, е. Оффроуд с мускул, кола е една от най-хлъзгавите мускули. Добре, вече сме топ-3. Те всички се удариха тук, аз добре, че си спомних как е терена. Я да видим. Давай на тоя импалер. Ей, моториста, няма как на оффроуд да не ме види. Той скани се как се изстреля. Бате, колко оффроуд има тука, бе? Много. Защо стая класа на оффроуд, бе? Защо, бе? Аз си мислех, че е права, ама то не е права. Как да ви изям не, дропчетата? Не, тука зависи всичко. Намалям. Yes! Моторетка, брат! Така. Ябус! Това направа бързо ли е? Не знам кое колко Ябус. Е бързо, но топ 20. Ябуса май не е много бързо. Мотор! Тук мотор. Знаеш колко щеше да ми е добре, ако бях с хакачо драк тук? Да, знам. На нещо, ай, няма как да се оплача от Диаблос. Така. Топ 9. Отиваме оффроуд. Карам само с
Мале. Офроуд. Окей. Това не трябваше да става. Нещото си кокета. Но нищо седми. Така. Важен трансформ. Концентрация на 100%. Не, няма да правим никакви провали. Мъсъл кола на офроуд, брат. Стига бе. Ма брат, не са толкова трудни някои офроуд коли. Тази е гадна. Сталиум. Дори не се сещам кой е това. Някаква рекламна на бъргършоп, брат. Знаеш как хлъзга? А, тя е окей. Да, но хлъзга много. Давам ми добри коли. Доволен съм за сега. Това нещо в началото направо ми се сипа здравето. То за мен кара нещо адски бързо. Добре. Май полицейски пакет. Това е файн. Това е много добре. Поне е офроуд. Не от най-бързите, но... Та има много добро сцепление, ме топ 4. Обичам коли с сцепление. Този е с мотор, обаче няма как да го минем тук. Натисни от тази земя! Какво ти даде? О, парая! Леле, стига бе, брат! Първи си парая ти дава! Да. Няма лошо. След проследното състезание не го ли заслужава? Брат, не знам кой какво заслужава, но... Ааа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 a Окей, това го обичам. Това го харесвам много. То втория какво кара? Как ме настига? Къде има трансформ? Къде има трансформ бързо? Махни се от мен. Давай газ, дай му буклук, дай му буклук. Да не ми беше буклук, ще читам аз са тебе! Няма да ми казваш на мене. Брат, какъв е шанс? Тя, че ми писна от тебе. Два поредни сладоледа чински камиона, какъв е шанс? Поредни? Сериозно ли? Това въобще е възможно ли? Не знам. Аз мисля, че само... А, не. Utility truck, мъртен съм, GT3 съм. Айде. А, не ми се сме, искам първо място, как ще го взема с топ кюфтак? Бате, танка ме минава! Брат, днеска съм прокалнат, всяко състезание получавам utility truck. Ти ли бе? Всяко състезание взех utility truck, я не говори, то втория с йога и ме къса. С къса? Пича ме къса с йогичка. Дори смяната не се вижда, тя колко далеч. Бате, носим сладолет тука на рибите. Але, ле, пич, дай ми да съм си на първо място, моля ти се... Айде, третия идва с нещо бързо. Дай ми... МК2! Пусни ми слипстрим, мой човек. Пусни тоя слип. Тука рискувам. Мале, добре. Скочих го, не мога да повярвам с 10 обаче. Така, ами правим ново завръщане в топ 10. Аз съм трети, верно. Аз се опитам... Няма смяна, на най-дългия чекпоинт получих най-бавното нещо. Добре, супер. Няма значение, че съм карал перфектно. Не, това що не спря, бе, брат? Къде отиде по дяволите? Пак ти шивания мотор. Ако получа супер клай или... Батаре, бе! Не, те всички са за супер коли, човек. Мотор! Тук е зомби. Аз съм с зомби. Но то не е бърз. Еми знам, а това пише си. Его, да, брат, ето тук завършваме. Еми аз се боря за топ 15, ако мога, не знам. То са тия бокуци, които получих. Майка, още плаче. Още една смяна, малко ги настигне с мотору. Мотору? Е, с две ванчета. Аре, бе. Получи спортна кола. Добре. Но не, те са твърде напред. Твърде напред са. Брат, е това става като трайхард на накрая и нищо не стане. Майка ти, съхни, втори съм. Втори си добре, бе, пич. Не, ще да съм първи, ако не бях катастрофирал. Катастрофирах, защото напънах колата твърде много и мисля, че ще е understeerна, тя по-oversteerна. Това не беше заслужена победа от негова страна, че ми пук. Това няма да му го признавам никога, съжалявам, пич. Да, сега ми дай топ колите, брат. Ми, не, няма да стигна до топ 10. Пича, имаше по-добър късмет от всичко. Дай, котка! Ще те мина, котке! Добре, еми 13 съм. Късмет дано без камиони. Еми, Рашко! Как се моли? Какво е това? Какво е без камиони? Аз такова нещо не съм чул. Аз не съм. Мале, обаче на дъжд с Open Wheel, как лъзга. Лъзга, да, много трудно. Аз не успях да дигна дори 100. Да, бе. 91 направих. Та фак? Не можах да дигна до 100, защото в началото го пренасили.
Къси крака, къси крака. Я бегай. Айде! Дай му! Ще изкъсявам живота. Чакай малко да читвам чекпоинтите, че имам по-голям шанс. Да, и аз го читвам. Оле, то за мой сега... колко е по-добре направа. Но ако си нов род, си GG. Чакай, всичко тука... спряха... Къде? Никой не спрял след мен. Да, времето е хелоинско, обаче... Много дъжд. Но това е добре за нас, ние може да караме на лоши условия. Да, но ако получаваме и хубави коли, всякато ти раде някакъв таралас, не гледай. А, и Сърджан. Окей, нов род на дъжди Сърджан е добър, защото няма никакъв поле с времето. Аз ще видим колко е добър. Все едно ни му ще... Е, срамник! Ох, колко страховито изглежда. Е, мани? Е, ги всичките супер коли. Топа как се засил с това? Иначе да, тук ще има трудно. Аз по-добре от теб на този терен. Вземи готова. Пусти ми сим стрим, пусти ми сим. Ти? Как си толкова бърз, бе? И Сърджан пътиха по къста, ма е мега бърз. Мали, аз се хлъзгам. Уда... Как че и това... Обърнай се, млъкни ме! Ютилити! Нещо получи утилитито, най-накрая ти го получи. Най-накрая ти ще го караш. Ей! Ще почна... Дай ми стрим стрим! Дай ми стрим стрим, вечака! Спи! Вечака! Стана жал. Карай! Карай, вечака! Дай, Марко! Ей, майко! Бързо нещо. Дай ми трансформ, бе! Аз не мога да завия тука. Бре, той на магистралата! Къде е трансформа? Аз ти пускам свип стрима, но тук не трябва да ти пускам. Добре, аз си тръгвам, Васе, не мога да се бава повече. Ще бъде щастие, малко. Моля ми се, не ми заставяйте. А ти имаш цяла група от слив стримари. Не ми заставяйте. Смяната дойде. МК2, моля ти се. Шафтър, добре. О, ама няма от кой да взема слив стрим. Моторът, моторетката. Поне две обиколки. Дишам, добре, две обиколки. Сега ще получиш пак utility. Млакни! Това е нечовешко, брат! Аз летя! Как летиш, бе? Нищо, ударих кърба и полетях. А, викам да не си взел с мега лекия мотор. Някаква летяща кола. Да, пича е със себати колата, ударил се и ме мина. Е, чино! Моля да се, моля да се, мотор. Аз не съм лоу райдър. Оф! Добре, тази е бърза, бърза? Избърши си срама. Млъкни! Не мога да го избърша, защото... То няма срам, то е само буклуци, брат. В смисъл, аз ще карам адекватно, ако получавам коли. То това дори не са коли. Добре, Jester Classic, почваме с добрите неща. Аз съм с триколка, мотор обаче. Е, кой знае да бие спирачки, той пече. Там спирачките са много формула. Важни. Е, не, не, всъщност извинявайте, той който има формула пече. Скъсаха ли те? На тесен терен сме, така че за сега съм първи. Ето, сега, отиде направа те и гледай какво направи. Няма го, ема го. А то полуокър. Полуокър с форма? Бич, аз полуокъра, къде тръгна? То обърка пътя. Да, нещо се е заплял. Еми, монстър, аз ти правим първата обиколка на чело. Ето го, той, да, той обърка пътя и пак ми мина. Верно ли? Да. Той пича просто лети. Той е с формула, той затова. С формула е лесно. Ох. Ти ако имаш формула, направя ето, си виж, първи, брат. Настигнате. Айде смяната. Остава, бе! Yes, Osiris! Спря ми колата! Не. Е, не, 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 и бананите те душа носят. Това е сок от банан, който е празен. Мале, а, ако имаше повече от тия чаши, в момента ще да фърля някоя през терасата. Какво получи? Бог зил! Е, брат, спри, спри, стом, умбим! И сега трансформа. Къде е трансформа? О, добре, много е напред. Виждам го поне, виждам го. Рашко, благодаря ти, братчето ми! Рашко те буства! Ти ще си моето кученце! Рашко, което вместо да търси гъби... Рашко, чуй ме сега! Смени си името на бустер! Не, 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 Рашко си е топ!
Това ще бъде моя трашко. Ох. А той беше мой предното състезание. Не ме интересува на кой е бил, вече е мой. Даде ми нещо, което не съм карал до сега, май. Не мой. Какво е това, бе? Аз се облягам назад и почвам да карам. О, ми... Как да карам като... Разбира си, все едно... А, някой е... Yes. Все едно някой музикант на арфа... Или... Арфа се казваше това голямото, нали? Арфа е, да. Все едно някой е застарал да свири на това и това са ми нервичките и ги опъва, брат. Сега аз не мога да карам адекватно. Аз карам най-бързия оффроуд мотор направа. На кое място? Много добре, защото много лесно вдига предне и имам хипервисок топ спид. И сега, ако не ми дадеш Vigilante, ти справедлива игра такава. Не обижда играта, че сега ще ти даде кюфте. Даде ми! Так си, брат, аз ще хора на някоя пилца да чакам. Пигалето, нямам проблеми с него. Харесва. Ако някой си тъси такси, номерът ми е 088. Не, номерът е 665050. И чу транс такси. Ела и ме вземи. Кситата на Враца. Еми, виж поне... Стига ми дава ванчета! Аз наистина съм остелин на ванчета. Това забравих. Това завой го забравих, признавам си. Просто съм толкова изнервен вече. Фюселейт. Ще ми спечели най-много две позиции. Настигат ме, аз съм с ванче. Ти си на финала вече, пич. И те са зад мен. Така че млъкни. Еми да, не си единствения с ванче. Мистър Бял, мистър Пол Уокър, моля те, отивай мотор. Отивай където ти е място. Няма, заминам. Отивай при мъртвите. А, монстър е, не те е срам. Какво? Нищо. Няма да коментирам. Няма да стане. Добре, спечели. Спечели го? Спечели. Да ти изтръпне малкото пръстче! Добре. То аз няма. Аз как да карам? Както и да карам, брат, това не може. Не може да получавам такива букуци. Виж, Арсито е по-бърз от мен. А той е 6. Аз съм фул почивка. Ти фул почивка, аз съм фул на 9-8 място. Да. GG, знакът на безкрайността. Безкрайно лошка свет имах днес. Алти F4 и повече няма да се върна тук близката седмица.